Вътре? Той се отърваваш до старта, бе! Много точно го налегна. Вътре уморава вода. Радиатора! То ради, бе! Ама ради, както няма проблем. Он бута, докато он не падне. Много ясно. Само ме бутата, тръгнем. Ще паднем сам. Не, нужда пак. Абе, тебе ти настъпите малко това. Някога и кех тръгнало железото. Е, па железото, бе, е от средата кех. Не, това си изгради. Ама бутнал канал. Не, трябва. Доле, доле. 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 Доле да посрещнеш изгрева. Това е от годините си изгревил. Чакай, пронак си пак. Айде отиде и пагода! Тежко не може да стане! Айде изоди, бе! Тебе те потрошки, бе! Че, нямам нищо опазвата, може да се фърлим зад някой да го засилим. Удари му гърбината две песници. Майко! Те почнали да падат вече. Ето не постави. Пушти си се лекничко, без засилване. Без да казваш, че никой се пусти, да слезеш да падне. Много се дърви долу това. О, това страна едното, който... Ама бе, на криво и волната му пречи. Колко пъти ви показвам? Айде, седни. Айде, седни, бе. Седни е тебе, букуко, сега. Дай! Дай! Ай, туто! Копелето държи постоянно. Ама, он чак така си изпъва кракова. Не, не можех да е такова преди да букате. Не можех да